Добър вечер, приятели! Добре дошли сте на уникалния концерт на Димка Димова «Шедьоври на християнската песен». Точно днес, в Световния ден на благодарността, то в толкова трудни за целия свят времена, водени от желанието да дадем своя скромен принос за възтържествуването на доброто, както вече се досещате, това няма да бъде от онези пишни концерти тържества, няма да сменяме туалети и перуки, нито ще демонстрираме триоктавовия диапазон или цигулковата виртуозност, но пък представяйки ви тези страхотни шедьоври на християнската песен, ще успеем да се потопим в един специален свят и чрез силата на музиката и текста да извисим нашите мисли и чувства към истината. Съпровод на пиано Марияна Григорова и Светлана Тинева. Някои от песните ще бъдат съпроводени от хора на Първа евангелска църква София с диригент Благовест Николов. Водещ имам удоволствието да бъда аз, Иван Иванов. Благодаря. Чухте песента «Аве Мария» от Шуберт и веднага следва, разбира се, песента «О свята нощ» от Адолф Адам.
Витлеемската звезда. Звездата, която възвестява рождението на Божия син. Споменава се единствено в Матей, глава 2, но за нея е пророкувано в Стария завет, Числа 24:17 и Исаия 63. Последните години редица астрономи и научни изследователи приемат за достоверно описанието на Витлеемската звезда. Те използват изключително точни и подробни китайски астрономически свидетелства от същия период. Стигат до заключението, че източните мъдреци са наблюдавали планетарно съединение между Сатурн и Юпитер, което се е случило 3 пъти за 7 години преди Христа и се е наблюдавало като видимо доближаване на планетите на небосклона. Изглеждало като една голяма ярка звезда. Възможно е също Витлеемската звезда да е комета, наблюдавана от китайците в продължение на 70 дни през 5-та година преди Христа. Нека чуем песента «Светла звезда», музика Уилям Кърк-Патрик, текст Майя Алтунян. Съзнаваме или не, всички имаме нужда от Бог. Съзнаваме или не, всички го търсим. Следва песента «Както птица». Thank you.
Димка Димова е родена във Варна, където завършва музикалното училище, а след това и музикална академия професор Панчо Владигеров, град София, със специалност цигулка в класа на професор Леон Сурожон и професор Боян Данаилов. Участвала е в много концерти, включително и самостоятелни, била е солистка на Варненската филхармония, пак като цигуларка. Вокално се е подготвя с професор Елисавета Йовович, педагог от Римската академия Санта Чечилия и професор Илия Йосифов. След много трудни приемни изпити, понякога, като през иглено ухо, е назначавана в най-големите наши оперни и оперетни театри – Русенската опера, Старозагорската опера, Държавен музикален театър Стефан Македонски, София, изпълнявайки централни сопранови роли като Яна, Розина, Леонора от Трубадур, Мими, Леонора Фиделио, Мантията, Силва, Евридика, Ханна Главари, Терзийска, Сафи и други. Партиите е изработвала с диригентите Русица Баталова, Веселин Байчев, Георги Нотев, Недялко Недялков, Иван Маринов и други. И с режисьорите академик професор Пламен Карталов, професор Румен Нейков, професор Стефан Трифонов, Петър Златев и други. Партньори са и били Арон Аронов, Веселин Дамянов, Любо Дяковски, Стефан Димитров и други. Участвала е в Международен музикален фестивал Софийски музикални седмици с постановката на академик професор Пламен Карталов Янините девет братя. Националните прегледи в Стара Загора, три пъти в Мартенски музикални дни в Русе, пет пъти в Международния еврейски фестивал Израел, моят възлюбен в Пазарджик и като певица и като цигуларка. Тази година, 2018, участва в концерт в Тел-Авив и е поканена за следващата година. Настоящият концерт е естествено продължение на поредицата от самостоятелни рецитали, шедьоври на сопрановото и цигулковото творчество, осъществени само във Варна. Този концерт Димка Димова определя като най-важния в живота й. Концерт послание. И както казва, да дадем своята капка в океаните от добро. А то съществува, нали? Следващата песен е «Обичам те» от Бетовен. Ще ви разкажа една интересна история. Действието се развива в Америка края на 18 век. Едно младо семейство си имало две момиченца и мечтали за момченце. Появило се трето момиченце, после четвърто, но петото вече било момченце. Безкрайна била радостта им и те решили да се заселят в Стария континент. Първо тръгнала майката с петте деца, а бащата останал да уреди някои въпроси. Не щеш ли обаче, буря в океана, корабът потъва и всички се удавят. Като научил това, нещастният баща решил да започне нов живот отвъд океана и се качил на следващия кораб.
помолил капитана на кораба да му каже къде горе-долу се е случило нещастието. Излязъл на палубата, потънал в скръбта си, не след дълго го осенила мисълта, че само в Бога може да намери утеха и спокойствие. И тихо запял, мир сладък ли като река ме пои. Така се е създала една прекрасна песен. Не напразно е приета за химн на някои църкви по света, и както при всеки химн да се изправим да го чуем, а припева можем да пеем всички. И така, мир сладък с участието на хора на Първа евангелска църква София на пяното Светлана Тинева. Чудна благодат. Какво значи благодат? Според богослова Мофат, това са думи за благодат, които не съдържат самата дума благодат. Като благодат се превеждат най-често думите неспирна любов, милост, благост, доброта, състрадание, благоволение. Благодата е свързана с теми като опрощението, спасението, новорождението, покаянието и любовта на Бога. Затова може да се каже, че благодатта е незаслужената Божия милост и любов към грешния човек. О, чудна благодат! Amazing Grace! Популярна американска мелодия Spiritual.
Via Dolorosa. Знаете ли какво значи Via Dolorosa? Буквално преведено, улица тъжна. Защо? Какво се е случило там, ще разберем от станалата световен хит вече 20 години песен Via Dolorosa, музика и текст Били Спрак и Нилс Боро. Корона с острите рани на глава.
Да я бяхте чули друг път. Сега с много болно гърло насилен антибиотик. С извинение. Страхотен шедьовър. Хареса ви, нали? Ще продължим с естествения ход. Увереност в Божията закрила ни дава един от любимите на много от нас, включително и на Димка Димова, 91-и псалом. В този прекрасен псалм, псалмиста ни уверява, че Бог ще ни защити от всяка беда, ще премахне всеки страх. Условието е да уповаваш на Бога. Хората, които не познават Бог, трудно биха му се доверили изцяло, но биха могли да опитат, за да имат тази закрила. Стиховете, които ще чуете в следващата песен, са казани от псалмиста. Аз ще ви прочита последните три стиха от псалма, с които Бог се обръща към тези, които му се доверяват. Понеже Той е положил в мене любовта си, казва Господ, за това ще го избавя. Ще го поставя в безопасност, защото е познал името ми. Той ще ме призове и аз ще го послушам. С него ще съм, когато е в бедствие, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението, което върша. Прекрасни обещания, които вярващите са изпитали и знаят, че работят перфектно. Нека чуем една прекрасна песен, вдъхновена от този псалм. Тя се казва Псалм 91, музика и текст, неизвестен автор. Безопасность.
Нямам думи. Колко много се крие в това, което чухме. А сега, нещо по-свежо, сетих се за Матей, глава 5, от 13 до 16 стихове казва: Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се усоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се изхвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте видели ната на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го турят под чиника, а на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Също така, нека свети вашата виделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Ще чуем още една прекрасна песен за Христа да светиш, музика и текст, шуменския пастор от близкото минало, Симеон Попов. Месеца, светът ще отбележи Международния ден на Библията. Какво да ви кажа за нея? Любов. Световен бестселър на всички времена. Съдържа 66 книги, разпределени в Стария и Новия Завет. Старият съдържа 39, а новият 27 книги. Заветът означава свидетелство или договор. Написана от 40 различни автори, преведена на 2018 езика, тя е безспорен бестселър на всички времена. Именно тя, Библията, е вдъхновила големия френски композитор Цезар Франк да напише един от най-големите си шедьоври Panis Angelicus, наричайки я ангелски хляб. Ето преводът от латински. Ангелски хляб, жадуван дар от небето, наречен на бедните, които с удивление се прекланят от низините. Panis Angelicus. Цезар Франк, с участието на хора на Първа евангелска църква София, с диригент Благовест Николов.
А сега да чуем една песен от автора на сватбения марш Феликс Менделсон Бартолди. Неделя сутрин от Менделсон. А сега, драги приятели, ви предлагаме още една Аве Мария, т.е. тя пак е същата, Божията майка, но този път ще звучи на цигулка и пиано и от друг автор. Аве Мария от Бах Гуно.
Днес, както знаете, е Световен ден на благодарността. И нашата благодарност към Бога е наистина безкрайна. Неговите добрини и чудеса. Ние благодарим за живота, за всички материални блага и за всички грижи, които получаваме ежедневно и даром, но истинският, най-прекрасният, безценният дар, който Бог ни предлага, това е дарът на спасението. Този дар има вечна стойност, защото се спасява човешката душа. Този дар е страхотен израз за Неговата любов към нас. Следващата песен слушайте с особено внимание не само солото, но и съпровода на пианото. Тази раздвиженост в развитие с всеки следващ куплет. Посветена е на руската пианистка Галина Иванова, която получи първа награда за акомпанимент на международния конкурс в Албена «Наследниците на Орфей» 2006 година, именно с тази песен. Това говори колко стойностен и значим е съпроводът и колко много говори. Композиторът Сергей Сиротин, автор на симфонии, много песни и инструментални пиеси, преподавател в Московската музикална академия по полифония, починал през 2014 година на 73 годишна възраст. А сега песента «О Господи, падай любви! О Господи, дай ни любов!» Музика Сергей Сиротин, текст Самойлова. Oh, God.
Мариана Григорова завършва средно музикално училище Добри Христов във Варна през 1980 година със специалност пиано със сребърен медал, при неприсъден златен. След това завършва музикалната академия Панчо Владигеров в София при професор Мара Петкова и орган при професор Нева Кръстева. Междувременно в периода 1982-88 година участва активно в семинари на Пражката музикална академия в класа на известния органист професор Милан Шлехта. В град Ваймар, Германия, през 85-та година в класа на органиста на Гевантхаус Матиас Айзенберг. Особено плодотворни са участията на Мариана Григорова в майсторските курсове на френския органист и композитор Жан Гию през 1987 година и на Мишел Шампо, Швейцария през 1990 година. Преди раздяла ще кажа: бъдете благословени! Бог да ви благослови и с песента Благословение. Музика Клиф Барълс, български текст Тодорка Станкова. Oh,
Благодарим на Димка Димова и на Мариана Григорова, които дойдоха от Варна специално за благодарствения ден. Нали не трябва да благодарим на Бога само веднъж годината? Нали трябва да сме благодарни всеки ден? Нека така да бъде. Бог да ви благослови и неговата любов и радост да останат с нас през тези дни, цялата седмица и за напред. Благословение! Тези от вас, които са за пръв път искат да научат повече неща, могат да намерят някои бюлетини, вестник Зурница и богослуженията са както следва. Има така, бюлетин, който ще намерите всички неща. Благословена вечер! Еврейска песен. Добре, като бис, нека да я спеем и Ава Нагила.